Искате ли да постигнете такива резултати в Amazon? Виждате на екрана и първия акаунт. Ние правим Wholesale FBM. Това е чисто нов акаунт. В него няма никакви отзиви. И точно за това започваме работа с Wholesale FBA. Нека сега да видим и бизнес репорта му. Както можете да видите на вашите екрани. Ние започнахме този акаунт през месец януари и вече имаме 248 поръчки и над 20 000 долара оборот. Това е акаунт, който работи на Wholesale FBM. Нека да подчертаем, т.е. наш доставчик изпраща стоката вместо нас. Не е дропшипинг, не е и FBA. Нека сега да видим следващия акаунт, който работи на FBM и дропшипинг едновременно. Това е инвентара на акаунта. И както можете да видите, имаме FBA и FBM едновременно, който всъщност место FBM, както е в предния акаунт, който ви показах, е дропшипинг. Тоест ние купуваме стоката след като я продадем. Нямаме я на склад. Имаме 20 продукта FBA, както се вижда от FBA Inventory Tool. И останалите са FBM т.е. дропшипинг. Както можете да видите, имаме над 700 поръчки в този магазин. Нека сега да видим и бизнес репорта. От началото на годината имаме над 88 000 долара оборот. Сега сигурно се чудите защо този магазин има повече продажби спрямо останалите магазини. Това е така, защото акаунтът, който ви показваме е стар, а старите акаунти тръгват доста по-бързо защото за тях и рискът е по-малък и ние можем да си позволим да правим доста повече оборот. В този магазин нямаме FBA, всичко е само и единствено дропшипинг. Оборотът за няколко месеца от декември до сега, както виждате, е над 54 000 долара. Интересното е, че от началото на февруари имаме 50 000 долара оборот, а през останалия период сме направили само около 4000 долара и това е така, защото акаунта е бил нов в началото и после сме решили да го пришпорим. Сега ще ви покажа и български акаунт, който стартирахме този месец. Ето я е таблицата. Виждаме, че печалбата му е 26.98%. Вижте големия магазин, който ви показах, има печалба за феврари месец само 5800 долара и доста рефънди. Няма никаква гаранция за печалбата в този бизнес. Можете да изкарате същите пари и с 5 пъти по-малко оборот. Нека ви покажа и един акаунт, който има лош рейтинг, но въпреки това продава отлично. Виждаме съобщението, че акаунтът е под риск и могат да го деактивират всеки момент. Въпреки големия дефект рейтинг, който слезе заради многото поръчки, които направихме в последно време, проблемът е с... A to Z клеймовите в Amazon, които получихме. Ако отговорът на въпроса, който зададох е да, останете до края на видеото, за да ви покажа кои са стъпките за намиране на продаваеми продукти в Amazon FBA. Добре дошли в канала отново. За тези, които не ме познават, казвам се Цветан Радушев и в този туториал ще споделя стъпка по стъпка как да започнете да продавате продукти на склад в Амазон. Точно така, Amazon FBA. В днешното видео ще разберете и защо е много по-лесно да продавате в eBay, отколкото в Амазон. Защо точно препоръчвам да се започне с eBay Dropshipping, но преди това искам да кажа, че не правя това видео с цел да ви продам курс. Истината е, че няма нужда да харчите никакви пари, за да се научите на това да продавате в Амазон използвайки днешното видео. Нямам обучение за Amazon и не планирам да имам. Вие поискахте това видео, пишейки под моите видеа и аз го създадох. Безплатно съдържание, което ще ви е от полза. Ако все пак искате да ме подкрепите, можете да го направите с бутона Join, който ще намерите точно под видеото, а в замяна ще получите още видеа. Благодаря ви. Препоръчвам ви да вземете листи химикал и да запишете подробно целия процес всичко което ви казвам искам да споделя че работата е много в Амазон и това не е схема за бързо забогатяване не е процес който можете да направите от днес за утре важно е да осъзнаете че започвайки това начинание трябва да отделите време да се учите и да стартирате ваш продукт и след. Доста време да изпратите още един, после още един и така, докато не постигнете успех. Няма как да забогатеете за един ден. Ще започнем днешното обучение с това как да намерим продукт, който има достатъчно търсене, но не достатъчно предлагане. Ако сте учили економика, знаете много добре, че търсенето и предлагането са свързани. И са изключително важни показатели, които трябва да разбираме за да можем да подберем продуктите правилно. Трябва да сме в позиция, която има не много предлагане, но голямо търсене. Подготвил съм няколко добри техники за това как да намерим продукт и след това производител. Как да закараме стоката до Америка, ако звучи много страшно, искам да ви успокоя, че това е процес, който е труден и отнема време трябва да започнете да трупате знания, за да успеете и всички, които са се хванали сериозно до сега са успели. Нека започнем с разбирането на това. Имаме стока в склад на Amazon. Това означава FBA. Виждате продуктите в Amazon, които имат стикер Prime и се изпращат от склада към клиента. FBA е най-популярният начин да продаваме стока в Amazon, но все пак, ако не искаме да имаме стоката на склад, можем да продаваме и чрез дропшипинг, и чрез външни складове. Можем да спестим време, използвайки складовите на Amazon FBA, но можем да продаваме и стоката от външен склад. Предимствата на FBA са ясни. Спестяваме време, защото не се налага да складираме и изпращаме стоката. Проблемът на FBA е, че е по-скъп от това да правим FBM или дропшипинг. Искам да отбележа, че Amazon търсачката е най-голямата търсачка в света за онлайн продукти, които се продават. А ако изпращате стока сами с метода FBM, определено ще спестите пари, но няма да можете да използвате опцията Prime и ще загубите трафик и Buybox. Buybox е възможността да сте най-отгоре в листинга, да се вижда първо вашия продукт. Нека започнем с това, как да намерим продукт. Много по-лесно беше да намерим продукт преди 5 или 10 години, който да се продава добре в Амазон, но това все още е възможно въпреки че вече е по-трудно. Преди да ви покажа практически как да търсите продукти, в това видео ще ви запозная с по-голямата част от туловите, които можете да използвате от Helium 10 и как да научите допълнителна информация, ако не я кажа в това видео. За да използвате този софтуер правилно, трябва да използвате първия линк от описанието на това видео и ще получите безплатен трайл. Нека направо отидем на компютъра, за да ви покажа как да направите това? За да направите безплатна регистрация в Helium 10, използвайте първия линк в описанието на това видео, напишете своите имена, своят имейл адрес и някаква произволна парола, която трябва да запомните, разбира се, с всички главни малки букви и неща, които се изискват от Helium 10 за защита на вашия профил. Трябва да се гласите с условията, номера ни е задължителен и след като дадете start MyFreeTrial, трябва да изберете дали продавате в Амазон. Избирайки опцията Not Right Now, да създадете ваш безплатен аккаунт в системата. Ето така изглежда и безплатния аккаунт. Натискайки Install Now, можете да вземете и екстеншена, който ще ви трябва за да работите с Helium 10, с който ще работим днес с натискане на бутончето Добавяне. И тук във вашия браузър ще се появи и екстеншена на Helium 10 който има лимитирани функции, защото вие все пак сте с безплатна версия. Можете да го закачите към Amazon аккаунта. В случая в това видео аз ще използвам мое extension, който е на платената версия на Helium. Когато решите да апгрейднете от бутончето апгрейд, аз в случая ползвам целогодишно платено плана. Пишете Vitan 50, давате Apply в случая получавате 50% на платен плана, който ви дава възможност да използвате всички функции на софтуера и съответно да гледате обучението на Helium 10 Freedom Ticket, което можете да отключите от тук. Freedom Ticket. И след като сте апгрейднали вашия акаунт, можете да гледате най-доброто обучение за Amazon. Имам вече видео по тази тема. Няма да се отклоняваме. Промокода е написан тук. Така че нека да се залавяме за работа. Благодарение на този екстеншън ние получаваме цялата нужна информация за да работим в Amazon. Ето да кажем съм търсил Winter Golf скоро и вие можете да забележите как екстеншъна генерира изключително много информация допълнително за нас, която трябва да можем да обработим, за да направим ресърча. Именно поради тази причина започнах с думите, че това не е схема за бързо забогатяване. Това е нещо, което се учи и което отнема много време най-използвания от всички инструменти в Helium 10 може би е X-Ray. Той дава общ поглед върху всички продажби в определената категория. За целта трябва първо да сме потърсили продукт. И тук виждаме син номера на продукта и цялата нужна информация за конкретната категория. Виждаме колко са печалбите, продажбите, средната цена на продукта, и тук горе можем да се ориентираме с тези въпросителни, допълнително, че това е средната цена за продукта, но изключвайки спонсорираните листинги. В Helium 10 има цялата нужна информация, която ние трябва да знаем, за да можем да използваме този тул, но всеки може сам да се ориентира, използвайки On Mouse Over, когато застанем с курсора, виждаме всъщност какво ще се случи. Освен този тул. Нещо изключително полезно, което ползваме за всеки продукт е информацията, която Helium10 генерира под самите продукти, когато отворим определен листинг. Ето тук, Helium10 генерира цялостна статистика за продажбите на този продукт. Всички тези неща могат да се направят и ръчно, разбира се, но отнемат много повече време. Имаме и калкулатор, с който можем да сметнем каква ще бъде печалбата, какви са таксите, които ще платим в Amazon доста интересен и доста полезен тул. Затова без промех Extension не дейте да продавате, не дейте да работите, без да разучите как точно работят всички тулове от Helium 10. Но нека да продължим с представянето. Искам да ви покажа и другите тулове съвсем накратко, преди да се прехвърлим към основната страница на Helium 10. Profability калкулатора служи за да видите ако вие продавате този продукт, каква ще ви бъде печалбата. В случай, че сте на FBA или на FBM. Обяснявал съм много пъти каква е разликата, но ще кажа и сега FBA е когато вашата стока е на склад в Amazon, а при FBM модела вие изпращате стоката от външен склад или лично вие сами, а може и на дропшипинг в принципа, както ние работим и както постигаме резултатите, които видяхте в началото на видеото, тъй като ние комбинираме FBA с дропшипинг за момента и продаваме в Амазон, това е причината да можем да правим толкова големи обороти. Аз и моят екип. Друг тул, който много харесвам е Inventory Level. Через този тул можете да виждате колко продукта има определен бранд от този продукт в наличност. Разбира се, можете да го правите и ръчно, но по този начин лично за мен е доста по-достъпно и доста по-удобно, особено ако имаме да правим ресърш на много продукти. И може би любимият ми тул, когато става дума за продажби и за ключови думи е Review Insight. Това е тула, който показва ревютата и показва най-често използваните ключови думи и фрази от клиентите, ако можете да разчетете информацията тук правилно, дори само с overview и с най използваните ключови думи, вие можете да създадете правилно вашата оптимизация в Amazon, което е изключително важно за да почнете да продавате Marketplace. -а. Нека сега да отидем в Helium 10 мемърсарията. Нека пак да спомена, че ако не знаете какво да правите, но искате да се занимавате, можете просто да отворите Freedom Ticket в Courses. аз виждам Freedom Ticket, тъй като съм с платения план. И мога да гледам цялото обучение, което е 11 седмици. Обучението е актуално, това е третата му версия и е доста добре направено. Смея да твърдя, че това е най-доброто обучение на пазара, но за да може да го гледате, трябва, както показах по-рано, да натиснете Upgrade и да сте поне с платином плана. Използвайте кода VITAM50, ако желаете да си вземете този продукт, който ще ви помогне да продавате в Амазон доста успешно. Ако вече продавате в Амазон, може би знаете, трябва да натиснете в горния на нагъл и да свържете вашия Амазон аккаунт с Helium 10 софтуера. За да получите информация от Helium 10 ще отнеме известно време. Тук още свързах един от моите Amazon Seller аккаунти с Helium 10, но както виждате това ще отнеме до 72 часа. Може би ще отнеме и повече, защото аккаунта има доста продажби. Нека да ви покажа всъщност и как изглежда той. Ето така изглежда и акаунта, който току-що закачих. В някой от следващите видеа ще покажа, ако направя следващото видео, тъй като отнема доста време, ще покажа именно как менеджирам аккаунта си отвътре. Нека сега да разгледаме и туловите, които Helium 10 има. Това са всички тулове, които предлага софтуера. Те са подредени по категории. За ресърч основно използваме Blackbox. Този тул според Helium 10 има над 2 милиарда продукта на всички маркетплейси, които Amazon поддържа. Какво можем да правим с него? Ако не можете да се ориентирате, ще ви дам жокер как може да го направите. Както виждате, има 5 различни варианта, чрез които можем да търсим продукти, но ако не сме сигурни как да направим това, Helium 10 са направили обучение и е достатъчно да изгледаме това обучение. Пак казвам, това не е схема за бързо забогатяване. Може би ще отнеме 2-3 седмици, а може би 2-3 месеца, за да разберете целият софтуер как работи и как да го използвате. И аз нямам възможност да синтезирам цялата тази информация, която трябва да ви дам в видео, което ще е под един час. Аз дори да направя видео, което е 10 часа, ще е малко, защото информацията, която трябва да систематизирате, за да продавате в Amazon правилно е изключително много. И поради тази причина, ако някой желая, може да се свърже с екипа на SMPro.net и да си насрочи консултация. Нямам възможност да вземам повече хора безплатно, имаме вече много клиенти, за това ще трябва да си платите и за консултацията, и за онбординг процеса, консултациите са на английски язик. Вече не провеждаме консултации на български язик. Канала го оставям отключен за всички в България, които искат да се занимават с онлайн търговия, но консултациите от тук нататък ще бъдат само с екипа на английски язик, за да могат всички, които искат да стартират и да имат Amazon Automation Service, да работят с нас. За всички останали има безплатен трайл, 50% отстъпка, има достатъчно уроци, които са качени от Helium10, има Freedom Ticket и вие можете да продавате. Но нека сега да продължа с YouTube, за да ви покажа още какво можете да правите с този безценен софтуер. Тук ще ви покажа и някои от любимите ми тулове. Тулът, който използвам за ключови думи, освен начина по който ви показах малко по-рано с екстеншъна, е серебро, който отскоро работи и за Walmart. Как се случват нещата след като отворим Amazon. Харесаме си се някакъв продукт. Взема се номера и го сложим можем да вземем хиляди, хиляди ключови думи, които да използваме за оптимизация на нашите листинги. Освен този тул, можем да използваме и Amazon Trends Finder, който според мен е доста добре работящ. Можем да сметнем и BSR тренда и всичко, което на нас не трябва. За тези, които не знаят, BSR всъщност е ранга на продавача. И този ранг на продавача е резултата, който се присвоява на продуктите възоснова на данните за продажби и алгоритъмът на Amazon автоматично изчислява този BSR и той е важен за класирането, като използва броя на последните продажби в исторически данни за продажби спрямо други продукти в същата категория. И точно поради тази причина, за да сметнем BSR-а, трябва да отворим и да добавим няколко син номера, за да може да го сметнем правилно. Виждаме тук и статистиките. Относно листинг туловите приятели, искам да ви покажа Frankenstein е Keyword Processing Tool, който ви помага да изберете правилните ключови думи за вашите листинги, може да използвате и скрибъл, който е за оптимизация на вашите листинги, като за целта трябва да можете да въведете цели фрази и ключови думи и той ще ви генерира информацията, която ви е нужна. Да речем, ето тези тези ръкавици, когато дадем Apply, можем да видим дали тези фрази са добри за нашия листинг. Разбира се, пак да напомня, има learning materials, които показват точно как се работи с всеки един от туловите. И ви препоръчвам след като вземете Helium 10 да ги изгледате. Съжалявам за хората, които не знаят английски, но няма как да продавате в големите маркетплейси началото, когато говорех за продажби, когато казвах, че може и без добър английски, визирах eBay, ако искате да продавате в eBay, без да знаете английски, там с помощта на софтуера, който копира с копи и стават нещата. Но когато говорим за продажби в Amazon, за FBA, за wholesale и за този бизнес, няма как да го направите без английски или дори да го направите, ще ви бъде много трудно и вероятността да се провалите е огромна. Именно поради тази причина предлагам за тези, които не знаят английски, Amazon Onboarding с възможността ние да управляваме техните акаунти, но за целта трябва да се запазите час за консултация и линк можете да намерите в описанието на това видео. Следващият готин тул, който искам да ви покажа е Listing Analyzer. Когато ние вземем определен листинг от Amazon и го поставим Можем да видим какво е най-важното в информацията от този листинг. Благодарение на анализатора виждаме качеството на този листинг. Сега ще ви покажа, докато чакам да зареди, искам да обясня няколко неща. Когато зареди, ще можем да видим продажбите, печалбата, кои са топ-ключовите думи, чрез които този листинг успява да продава. А, ето, че зареди. Ето топ ключовите думи, чрез които намират този продукт клиентите и на коя позиция е този продукт органично, т.е. без реклама. Когато напишем OLGL сломан, излиза на първа позиция. Има 1300 търсения. Тук е целият, целият анализ, който получаваме благодарение на този тул. Нека да приемем, че сме направили проучване и сме стигнали до извода, че това е нашия продукт. Нещото, което искаме да продаваме. Цената му в Амазон е 80 долара и за да можем да излезем на печалба, както съм казвал и в други мои видеа, ако продукта е 80 долара, ние трябва да го купим за не повече от 25 долара. Тъй като таксите са доста високи в Амазон, доставката е висока, има проблеми при връщането на стока и противно на очакването на всеки един начинаещ, ние трябва да купим този продукт за не повече от 24-5 долара, за да ни излязат сметките. Точно заради таксите, когато някой започне да продава в Амазон, препоръчвам да продава продукти, които са над 25-30 долара продажна цена, и да не са по-скъпи от 100 долара, защото тогава ще олекне много, ако има злоупотреба, ако някой се поиска парите обратно за продукта и отвори AZ клейм в Amazon. Та да намерили сме този продукт. Натискаме върху Helium 10, X-Ray, Amazon, Product Research и след като зареди, можем да пробваме да намерим продукта с самия Tool Find Supplier on Alibaba. В случая Helium нищо не намира. И това, което трябва да направим е да минем на ръчно търсене. Влизаме в Alibaba и намираме подобни ръкавици. Казвам подобни, защото може и да са същите, може и да не са. И започваме да преговаряме с продавача, с други продавачи, които понякога са производители, понякога са прикупвачи. Започваме да преговаряме и когато стигнем до някакъв консенсус, да речем 23 долара за бройка, минимум бройката, която трябва да поръчаме е 1000 броя. И мога да ви кажа каква ще е първоначалната инвестиция, да кажем, ако успеем да договорим 500 броя минимално, по 25 долара, средна цена на продукта 12500 долара и понеже аз имам едно правило поне 40% за реклама да слагам. С парите за рекламата и с непредвидените разходи, може би около 20 000 долара ще бъде инвестицията за един такъв продукт. Ако няма да бъде наш бранд, но той е ако ще го правим да е без наш бранд, ако трябва да направим и сайт, и търговска марка, и фирма в щатите, и всичко, което ни трябва, първоначалната инвестиция за един такъв продукт в Амазон би била над 20 000 долара. Защо ви ги казвам всичките тези неща? Ами защото особено хората, с които работя, които са по-незапознати, очакват да започнат Amazon бизнес с джобни пари. С джобни пари имаме вариант да започнем такъв бизнес и то е да закупим 20-30 броя от холсейлър, който е някъде в Америка или в Англия, зависи на кой пазар ще продаваме и той да ни достави стоката. Ние предлагаме тази услуга и можете да започнете с по-малко пари, разбира се може да изпратите някаква стока от България, там ще имате други проблеми стоката от България, ако я подберете правилно и искате да я изпратите в Амазон, трябва да намерите и куриер, трябва да имате и документи за тази стока. Внимавайте с категориите, защото някои от категориите са заключени по подразбиране. Най-важната част от процеса е търсенето, внимателното търсене на продукти, защото ако не подберем правилно продукта, ако не е на добра цена, ако не може да влезе в Амазон, можем да изгърмим с доста голяма сума пари. За това трябва да внимавайте с с тези неща, особено когато продуктите са много ефтини, защото обикновено много ефтините продукти означават и много лошо качество. Това, което ще направим тук и искам да ви покажа как бих го направил, е всъщност да напишем писмо. Ето, показвам за хората, които не са с добър английски, как аз бих написал своето писмо. Както виждате, грама ли поправя всичко, аз затова съм с премиум версията. И да речем, можем един ето такъв разговор да започнем с всеки един от производителите, който не съструва стойностен и да продаваме неговите продукти. Разбира се, след ресърча и след като вземем предвид, че трябва да сложим и ресурс за реклама. Обикновено, когато купуваме от... Доставчик можем да платим 30% предварително, можем да наемем фирма, която да провери стоката от другата страна. И най-добрият вариант е да направим private label, т.е. да има нашото лого, но тогава ще трябва да регистрираме и търговска марка, което струва около 700 долара в момента за Европа, за цял свят е над 1000 долара. Има и по-ефтини варианти, разбира се. Ако се справим добре, можем да продадем този бранд в бъдеще. Т.е. ако се справим отлично с разработката на бранда, с рекламата, с всичко можем да вземем от един такъв бранд. Имам познати, които са вземали над 600-700 хиляди долара след една-две години разработка на бранд, който се продава добре. Доставките често са много скъпи в момента, бавни са и за това е много важно да да търсим, да питаме и да се информираме преди да започнем да поръчваме продукти. Понякога ефтините доставки пристигат след повече от 2 месеца. И ако продаваме сезонен продукт, както в случая са тези ръкавици, докато те пристигнат, има голяма вероятност да е свършил сезона и да трябва да плащаме склад до следващата година и да се надяваме да не е излязло нещо по-ново, което е по-добро и хората да не купуват нашия продукт повече. Разбира се, можете да произведете вашите продукти и в България. Това и правим с голяма част от продукцията, която продаваме и можете да контролирате целият процес. Нека да обясним какви са и таксите в Амазон. Първата такса, която се налага да платите в Амазон е 39,99. Това е Месечната такса за да имате аккаунт, сейлър акаунт, има вариант да имате и индивидуал аккаунт, но аз не ви го препоръчвам. Много е важно да можете да се заснемите и снимките, защото китайците доста често изпращат снимки, които са използвани от много продавачи. Особено ако ще правите бранд, процесът е следния. Първо произвеждате стоката с бранда, после се изпращате бройки до вас тествате качеството, после правите снимки, видеа на тези бройки, които са дошли при вас. И за рейтинга е важно да спомена, че е добре да платите на хора от Fiverr и такива от Upwork, които да получат вашия продукт и да ви оставят ревю. Важно е да знаете, че ревютата трябва в началото да не са много чести, защото Amazon имат метрики и ако ви хванат ще ви блокират акаунта. Идеи за продукти можете да вземете от много места, но това е което мога да ви, да ви дам като насоки за момент. Вече видяхте за какво става дума. Много тулове, много информация и много работа, за да направите нещата както трябва. Може би ви изглежда невъзможно, но повярвайте, не е така. Всичко е до желание и мотивация. Ако все пак искате да стартирате работа с нашия екип и не желаете да правите всичко сами, можете да насрочите консултация с мен, която предупреждавам отново че няма да е безплатна. Както казах и в предните видеа, минимумът за да започнете този бизнес е 10 000 долара. Ние ще дадем и оферта от А до Я, регистрация, отваряне, започване на бизнеса в рамките на 3 до 5 месеца. Ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете под видеята ми или на моя имейл supportmaimunka.smpro.net Ако нямате тази сума пари, все още съществува варианта да започнете с обучението от 0 до успех в eBay и да стартирате с 10 пъти по-малко капитал. Ще намерите линк в описанието на това видео отново или можете да влезете в сайта zerotosuccess.bg и да изберете едно от обученията, които виждате в момента на вашите екрани. Не пропускайте да гледате и видеото, в което разказвам защо закрих българската си фирма. Благодаря ви и до скоро!